Така, здравейте, момичета! Включвам се за отново, за да ви покажа как да си направите пълноценният протеин с хлорофил, който ще ни е нужен в нашия детоксикиращ режим за микропластмаса. Така, първо това, което ви е нужно, е протеин, който е е 500 грама. Така, аз съм си го преместила в такъв стъклен съд, за да не ми седи в тази фабричната опаковка, която е такъв, нали, като плик с ципче отгоре материал. Протеинът, как да си го избирате, когато го купувате? Задължително гледайте протеина, който си купувате, такъв на прах, нали? Той ни е функционален протеин, с високо съдържание на L-глутамин. Гледаме да съдържа фибри, да не е от соев източник също задължително и да няма някакви такива изкуствени овкусители и подсладители, защото аспартама е изключително вредна добавка. Защото е важно наистина така, този протеин да има фибри, да е, нали, изолат, да е хидролизиран, да не е от соев източник, да няма изкуствени отцветители и съответно подсладители. На тези 500 мл, които сме си ги поръчили, да доуточня, също така протеина може да е телешки, може и да е веган, може да е веган бленд, от бобов, грахов, оризов, конопен. Има най-различни видове растителни протеини. Но имаме такъв готов протеин на прах, който ще използваме в рецептите за нашия специален режим детокс от микропластмас. Имаме 500 грама такъв прахообразен протеин. Как го правим? Така че той да стане богат на антиоксиданти, на кламъцки водорасли, на спиролина, на ензими и изобщо да стане такъв функционален протеин с хлорофил. На тези 500 грама протеин добавяме ето тези 200 грама жив веган грахов протеин, който ни дава антиоксиданти, който ни дава ензими, който ни дава спиролина, който ни дава възможност да се почистват и да се детоксикират нашите черва. Ето тази кутия, просто я взимаме, отваряме я и я изсипваме. Ето, ето така изглежда. С зелен цвят е, поради съдържанието на хлорофил. И след това го взимаме и си го изсипваме тук при този протеин. Така. Изключително приятно уха е, защото е с естествена канела. Така, сега. Ето тук само, ето така ще завърта за малко да виждате как го смесвам. Предполагам, виждате. Да. Ето така го смесвам. За да може наистина да се превърне в един детоксикиращ протеин, богат на ензими, богат на антиоксиданти, богат на свързващи вещества, които да почистват микропластмасата в нашето тяло. Той не почиства само микропластмаса, той по принцип се превръща в един еликсир, протеинов еликсир с хлорофил и живи съставки, защото освен спиролина съдържа кламъцки водорасли, съдържа пшенична трева, съдържа органичен източник на витамин С, съдържа алфа-липоева киселина, която отговаря за регулиране на маслената, така обмяна в клетката, съдържа коензим, който дава много енергия
изобщо един наистина протеинов еликсир. Изсипваме го към тези 500 грама и полека-лека, ето така, внимателно, започваме да го умесваме. Ето така, за да може да си се хомогенизират. И когато си взимаме, за да си правиме рецептите и съответно и смутитата, да може да си умешено количеството и да си го използваме. Ето така. Умесваме си го и вече имаме готова смес от жив протеинов хлорофилен еликсир, който да използваме в нашите рецепти. Пожелавам ви приятен ден, всичко най-добро и до нови срещи! Чао!